Ето, здравейте, ето че съм тук с Толи, а темата на днешното интервю е приятелства без граници. Толи, привет! Привет! Срещна ли нови хора тук? Да, срещнах, не очаквах, че ще срещна хора, с които да мога да си поговоря по-дълбоко, но се случи. Какво научи от другите участници? Доста неща, неща, които пак не очаквах да науча, но се сдружихме и си прекарах супер. Супер. А различията пречат ли или помагат на приятелството? Бих казала, че всеки човек има различия, няма как всички да сме еднакви. Определено се допълват по някакъв начин и го усетих. Какво ще вземеш от тези събития, не само като житейски урок, а и като спомен? Доста приятни емоции и приятно запознанство. Радвам се да го чуя. Благодаря ти много за това интервю и до нови срещи. И аз благодаря.